Как да направим най-сладкият педикюр? Здравейте, приятели! Аз съм Мирослава Митева, терапевтичен педикюрист и сега ще ви покажа как се грижа за ходилата на моите близнаци. Изрязвам ногтите, както го правя и на ръцете. Има видео в профила, там може да видите, с ногторезачка. Не използвам други приспособления за рязане на бебешки ногти. Изрязвам ги, като се старая да не режа максимално, винаги оставям малко от дължината, за да не го порежа. Почиствам между пръстите на краката винаги задължително след туалет вечер, а веднъж в седмицата профилактично почиствам и с 70% спирт. Винаги слагам бебешка пудра между пръстите, защото те нямат луфт и задържат влага. Така се избягват образуването на разни микози при бебетата. Весела Коледа от нас!